Здравейте, аз съм Дуви от shtf.bg. Днес съм сред природата, не съм вкъщи, не съм в офиса. Реших, че едно видео заснето навън ще е по-добре за всички и по-приятно. Времето вече е страхотно, така че днес ще говорим за две събития, които удариха Европа последните две седмици. Двете са доста значими в историята на нашия континент. Едното е на 28 април Испания и Португалия и милиони души в тези държави останаха без електричество. Все още не се знае, няма официално становище за тази ситуация, какво е било причинило този срив на тази електрическа преносна система, но за момента експертите казват, че най-вероятно виновник, в кавички разбира се, е зелената енергия, соларните панели, тока, който те произвеждат е с друга честота на трептене и включването и в основната мрежа дава колебания на цялостната система. Затова са се включили защитите на системите в Испания и в Португалия и са били откачени от европейската мрежа. За съжаление, по време на този проблем с електричеството спряха комуникации, нямаше метро, нямаше банкови транзакции. Хората, които имат само кредитни карти, а нямаха брой пари в себе си, трудно можеха да пазаруват, каквото да е било. Метрото не работеше, защото нямаше ток, хората не можеха да го ползват, магазините, някои от тях затвориха, които приемат само банкови транзакции. Най-интересното в цялата ситуация беше, че повечето от нас, които се занимаваме с SHTF и подготовка за бедствия и аварии, очаквахме, че Испания и Португалия няма да издържат самите хора и ще станат някакви безредици или нещо подобно, както се случи преди години в Щатите, на 12-тия час започнаха безредиците. Но за пореден път Европа показа колко е по-силна и колко е по-стар народ. Хората го приеха изключително нормално. Ако гледате новини или сте гледали в интернет, можете да видите как хората играеха на карти, на столни игри на тротуарите, ритаха топка, играеха на домино, рисуваха, говореха си, пиеки разходителни напитки. Времето беше страхотно в Испания и Португалия. Хората се забавляваха. Може би някой, разбира се, усетил проблем в това нещо, в някоя спешна ситуация, бърза помощ или линейки. Нали, всеки си има неговите усещания за тия неща, но масово хората показаха, че все още може да бъдат човечни, независимо, че имаше такъв power outage. Това, което наблюдавахме ние, което много хора обърнаха внимание, че комуникационните системи на Starlink увеличиха потреблението си с 35% за това време, докато нямаше ток в Испания и в Португалия и стигна до 60% ползваемост в тези две държави, което показва, че липсата на качествена комуникация е основен проблем на хората. Хората искат да виждат и да знаят какво се случва по света, независимо дали има ток или няма ток. Така че това показа с покачването на консумацията на сателитния интернет на Starlink, показа, че хората наистина имат нужда и не могат без комуникация, и то стабилна комуникация. Което ни довежда на мисълта за нещо, което ще говорим след малко. 3-4 дена по-рано, на 25 април, Турция, Истанбул беше ударено от земетресение 6.2 по скалата на Рихтер. Епицентъра беше на 40 км западно от Истанбул, в Мраморно море. Земетресението беше като мощност беше голямо. Хубавото беше, че беше много дълбоко и беше в морето, а не беше в центъра на Истанбул или в някой град, както беше предишното голямо земетресение, което имаше много загинали. В случая тук нямаше толкова разрушения, нямаше пострадали хора от самото земетресение. Оплахата, паниката и бягството от земетресението, ако гледате в мрежите социалните, може да видите изключително много клипчета на банални сцени, как хората излизат, тичайки без да имат нищо в себе си, по джапанки, боси, буквално по халати имаше хора и се спасяваха от земетресението, защото са наплашени. Какво означава това? Че никой не го интересува от журналистите или от хората, които дават информация за такива неща. Те си казват каквото има да си кажат, плашат народа и хората и ти в един момент, като усетиш 6,2 да те раздруса, в Бургас го усетиха също, София го усетиха на високите етажи, но не толкова силно, разбира се, но хората в Истанбул панически започнаха да бягат. Имаше клипчета на хора, които скачат от третия етаж по време на земетресение, защото не може да излезнат. Имаше го човек как пада върху кола
Слезна от колата и коцукайки тръгна да бяга от сградата. Това е безумно. Не можем да се държим по този начин. Няма как действаме по този начин, когато се опитваме да се евакуираме. Знаете простите правила. Колкото по-просто, толкова по-добре. Keep it simple, stupid. Казал го е Марчинко. Казах ви няколко пъти, ще ви напомням и постоянно ще ви напомням за тази негова фраза. Keep it simple, stupid. Стъпка по стъпка. Има земетресение, оставате на място, прикривате се възможно най-добре, изчаквате да мине земетресението, обувате се, взимате си екипировката за 72 часа и излизате от вашия дом. Без паника, без страх. Да, може да има страх, но не толкова, че да скочите от третия етаж. Това не е пожар, който да ви е затиснал, да не можете да ви имате стълбище. Излезте, вземете си екипировката и идете на безопасно място и изчакайте да видите какво ще се случи. След това, цялата паника, която създадаха новинарските емисии, хората, сеизмолози и така нататък. Що ме ударило 6,2, значи не чака нещо голямо. Да, всички знаем, че Турция е на много стар разлом, но това не е правилно от страна на журналистите и на сеизмолозите след такова земетресение да продължават да всяват паника. Това кара хората да се чувстват нестабилни, да се чувстват несигурни, трудно да се преберат в къщи, психологически да бъдат натоварени. Затова бъдете подготвени. Направете план за евакуация сега, а не когато удари 7 или 8 по Рихтер. Имайте си плана за реакция, имайте си раницата за 72 часова евакуация, имайте място, където да отидете, може да бъде нещо подобно на това, далече от града, далече от проблемите и да ви бъде спокойно. С една раница 72 часа на такова местенце, като тази зелена поляна, може да изкарате абсолютно страхотно с децата си, с приятели, паляйки огън, правейки си барбекю или играйки на картите, които имате в раница за евакуация. Но нека се върнем малко назад за проблема в Испания и Португалия. Какво се случи? Показа за пореден път, че комуникацията по време на кризи е от изключителна важност. Не можем да си позволим да имаме само един телефон в себе си, когато сме в проблемна ситуация. Трябва да имаме най-малкото едно радио, на което да слушаме какво се е случило, какви са причините и какво да правим, защото Националното радио на Испания, Националното радио на Португалия дадаха перфектната информация на хората. Другото, една радиостанция. Ако сте радиолюбител, особено в Испания, ще да получите преди всички информации какво става, да бъдете по-спокойни, да се чувствате по-уверени в себе си. Значи, телефон, радиостанция, радио за слушане на Националното радио FM, разбира се. Оттам нататък, мещастик, това за което говорихме и за което ще правим още повече разговори. Да, някой беше писал в една от темите, мисля, че Иван беше казал и питаше какво е станало в Испания. Мещастика сработи, защото те нямат връзка с електричеството, те са на батерии, работят на соларните панели и комуникацията вървеше. Нямаше голям пик на използването на системата. Защо? Защото все още не толкова много хора използват, разбирате ли? В момента в България, ако има 100-150 души, които използваме в цяла България мещастик и въобще лора функционалността, това е супер. При 6 милиона души държава няма как всички да ползват това нещо и да има пикове, срив на системата и така нататък. Така че това са важните неща. Да имаме комуникация и то правилна, за да имаме информация. Защото, както виждате, изведнъж рязко да се покачи толкова много. Това са 35% да се покачи ползваемостта на интернет през Starlink. Хората имат нужда да знаят какво се случва. Другото, което научихме, че за съжаление доста хора по време на това прекъсване на електричеството са използвали агрегати. Ако вие имате агрегат и не знаете как да го ползвате, сега е момента да се научите. Защото в Испания и Португалия, за съжаление, има доста загинали от изгорелите газове, защото са ползвали агрегатите в къщи. Това не е правилно. Ако ще ползвате дизелов или бензинов агрегат, моля, знаете как да го използвате и нека да бъде на безопасно разстояние от вас, извън вашия дом, палатка, фургон, каквото и да е било. Нека да бъде извън тях, за да може все пак всичките изпарения и газове да излезат в атмосферата, а не да ги вдишат. Така че това беше едно важно включване. Един приятел, морски, всички го познавате, помоли в следващото видео, когато говоря за земетресения и такива бедствия и аварии, които се случиха в Испания и в Турция, да ви дам малко информация за двете системи. Bug Alert и тази, която е на Android и ви дава информация преди самото земетресение. Те са две отделни системи, нямат нищо общо една с друга. Bug Alert е част от системата за ранно предупреждение на България и тя се управлява от МВР.
Тя събира информация от различни източници, като БАН, като МОСВ и други такива държавни институции, които подават информация към Bug Alert и тя изпраща до вашите телефони чрез цел Broadcast, изпраща до вашите телефони информация като текстово съобщение, излизащо на телефона ви, независимо дали той е на тих или на безшумен или на нормален режим. Това е много важно да го знаете. Телефона ви трябва да поддържа цел Broadcast. Това са телефони след 2019 година. Ако очаквате, че телефона ви, който е Nokia с фенерче, ще получи такова съобщение, няма как да се случи това нещо от старите модели. Затова, ако искате да получавате информация от Bug Alert, то трябва да имате телефон съвместим с тази функционалност на нашата система. От другата страна, Android, системата за ранно предупреждение за земетресения. Разликата с Bug Alert е, че Bug Alert може да ви даде информация за наводнения, за лошо време, за бури, за снежни виелици в определени райони, докато Android ви дава информация само за земетресенията. Google събира на техните сървъри информация от техните жироскопи, акселерометри и така нататък в телефоните, които са самите датчици, и по този начин изпращат до хората, които могат да бъдат засегнати в периметъра на това земетресение, изпращат визуален и звуков сигнал. Всеки телефон Android след 2019 година поддържа тази функция, трябва да бъде включена и тя ви дава ранно предупреждение. Разликата между Bug Alert, която е информация за след създалото се събитие, Android ви дава преднина. От милисекунди до няколко секунди. Както каза Морския, когато беше земетресението в Турция, 10 на 12 секунди преди да усети той земетресението в Бургас, е имало съобщение от Android, на неговия телефон е излезнало и съобщението е гласяло: прекрийте се, земетресение. Това може да очаквате от Android системата за ранно предупреждение за земетресение. Така че разберете каква е разликата. Няма как да очаквате, че Bug Alert ще ви предупреди за земетресение. Bug Alert ще ви каже дали има разрушение и дали трябва да се изнесете, ако сте в сегнатия район, но не и да ви предупреди за тези неща. За заключение да кажем няколко неща, две думички. Първо, за пореден път тези две събития показват колко е важна нашата подготовка. Испания и Португалия ни казаха, какво ни казва? Трябва да имаме възобновяеми източници на енергия, дали ще са генератори, дали ще са соларни панели и начин за комуникация. Земетресението в Турция ни показва, че трябва за пореден път ние да имаме план за евакуация, раница, подготвена 72 часа, за всеки случай, разбира се, и да действаме адекватно, а не с паника. Това беше за днес от мен. Пожелавам ви страхотни дни, страхотен празник и до нови срещи. Чао от мен!